И явно нетрадиционната сексуална ориентация в България също, това е първата стъпка тя да се превърне в престъпление. Смятам, че това е абсолютно нередно и изобщо не е в духа на това, което се стремим да бъдем като държава и общество. Ето се случва е една група от политически партии в България се опитват да прокарват проруски закони и да копират това, което Русия прави с цел, може би, както знаете, октомври месец ще бъдат седмите подред избори в рамките на 3 години и очевидно това, което работи за широката общественост е крайно десните политически възгледи.